Да. И то е. Кой? Той е много далече, сега не може да го стигне. Някой трябва да му поведе. Коледа, баба и коледа, баба и я. Докато някой пие, ти не го закачай. Баба пие и за тук, и баба и за тук. Докато някой пие, не го разсейвай. И не пие. И за баба и за тук, и за тук, и за тук. Сега плескам лицето с шока. А ти внимавай да не ти пръд. Ох! Мама! Вече на кой ще мисля? Испания или Англия? Англия! Англия? За кой? Не, аз съм да Испания. Аз мисля, че те са по-добре. Аз съм и за двата. Не, аз съм да. Да. Не ми харесва. А? Не ми харесва тези брани. Защо? Защото късметли са. Какво са късметли? Ами, дуспачка им. Там нещо, там фалши. И то и реално имаха късмет тогава.
Ето бе. Като ги гледам как играят, нищо особено. Нали си видял, когато Белингъм направи една нога? Тази с глава. Да. Да, ти беше добро, да. Имат някакви там. Имат цяло... Как че испанците са по-добри, така владеят, подават си, бързо се бягат. Той дядо, Англия или Испания? Въпрос за 1 милион долара. Който го познае. Да, Испания. Пак как някакъв не пак нещо не е. Аз залагам се Испания. Аз залагам се Испания. Ясно, че Испания ще победи, Аз но... залагам се Англия. Ти за Испания. Ами... Те са световни, че предложило от началото беше, че Англия ще е новия европейски шампион, да видим дали ще знаеш. Ама той младото Ямал... Ямал. Испания. Дано да има и той късмет. Много красив гол вкара. Ямал. С левия крак ли го? Германия, после за Франция, те останаха. Зато пак намалява, Испания, ако страни Германия. Да, да ги намаля. пак намаля и е мътно, не са открили сигурно. Я пусна пералната на изпира. Много добре да спреш. А ние с Алекс сме за Англия.